е взето от страна на България, ако е грешно или положително, то ще се отрази в крайна сметка срещу нас. Затова ми е важно да чуя вашето мнение. Какви условия България трябва да постави пред Македония? Ами на първо место, първото и основно условие е Република Македония да защитава правата на хората. Тук говоря не само за тези, които са български граждани, на тези, които са само македонски граждани, да зачита правото им на самоопределение като българи. Точно така. Това е основното, за което България трябва да се застъпва. Това е национален интерес. Част от българския национален интерес. Естествено. Второто условие, според мен, е категорично македонското правителство да спре езика на омразата по отношение на България. И третото условие е реформа на образователната система и точно на онази част, която касае България, точно историята. Да. Значи, това, което мога да кажа, е, че България трябва да настоява да се спазват гражданските и човешките права на онези хора в Македония, които имат българско национално съзнание. Не им се потъпват човешките права, да не им се погазват. Като второ, трябва да се изработи такава позиция, от която твърдо да заявиме, смисъл, аз съм си българин, но има хора, които се чувстват македонци и това не трябва да се отрича. Значи, по този начин им се отрича тяхната свобода. Да, но вие сте македонци, но след 44-та година, преди 44-та година, вашите деди, вашите прадеди са българи. Няма нищо лошо. Значи, другото, което трябва да се изтъкне също така, е да се спрат провокациите от страна на, така, на политически режим в Скопие. Значи, да се прекрати използването на антибългарската пропаганда за постигането на техните цели. Сега в момента се мълчи в медиите в Скопие, няма никакви отзиви или те са много така минимални. Това е лицемерие. Да, това е лицемерие и дволичие. Знаеме, че рано или късно те пак ще продължат със същия тон. Значи искам по-хубаво да се обоснува. Значи трябва да подчертая, че което трябва да бъде спазвано и следвано от българската държава по отношение на историята е, че след 44-та година съществува македонска нация. До 44-та година такова нещо, такова понятие няма в историята. Такъв народ. Значи твърдо отстояване на българската история. Изповядваната политика от българското правителство за момента или към момента успява ли да защитава националния интерес в България, в Македония? Българския национален интерес в Македония? Ами, съобразно действията на новото правителство, все пак това правителство е на няколко месеца, има индикации за това. Да. Тук конкретно визирам случая с Паска Митрова, за което българското правителство се застъпи решително по отношение на нейния казус. Да, но за съжаление в последствие се оказа, че не е точно така. Но да не навлизаме в казус с Паска Митрова, защото е много... Все пак имаше реакция. Не, аз просто го споменавам. Все пак имаше реакция от българската държава. За първи път. За първи път, което не е било случай с предишни правителства. Абсолютно, абсолютно. За първи път. Трябва да се изработи позиция. За това казвам, че има индикация. Значи трябва да се изработи някаква позиция. Има ли я тази позиция в момента или я няма? Аз мисля, че има, но трябва да се формулира по някакъв начин. Да не се бяга от тази формулировка, защото все пак формулировката ние подкрепяме Република Македония, но не безусловно. Това малко е какво така. Какво означава това? Еми да, аз в този смисъл. Значи съвместната декларация, която беше подписана 1999 година, тя за своето време беше много добра и много практична. Когато говорите за декларацията, колеги, моля пуснете следващото видео, което съм ви подготвил, уважаеми гости. Искам заедно с вас да го коментираме. България не поставя допълнителни условия пред Македония, за да подкрепи членството и в Европейския съюз и НАТО. Според министър-председателят е достатъчно западната ни съседка да покрие общите европейски критерии и да се придържа към двустранната декларация, сключена с България през 1999 година. Това на практика означава, че българското правителство признава македонският език. България има договореност с македонска страна по въпроса за езика, отразена в декларацията от 1999 година. В съответствие с нея, ние разглеждаме като официален за Република Македония езика, определен от нейната конституция.
Тази наша позиция няма да претърпи промяна и при приемането й в Европейския съюз. Изразявам своята и на правителството убеденост, че реализирането на посочените предпоставки за успешно започване на преговори за членство в Европейския съюз от страна на Македония ще позволи на българската външна политика да бъде максимално ефективна в подкрепата си за интеграцията на тази близка съседна страна в европейските и евроатлантическите структури. С риск да ви подразна, но и съответното мое питане е съгласувано и с президентската институция. Те застават също за тази декларация. Видяхте това, което каза българският министър-председател, но преди да го коментираме, ще помоля колегите да пуснат телефоните за нашите зрители. Нека почнем от вас, господин Мартиновски. Имайте предвид, че декларацията е изготвена на дипломатически език. Аз съм я чел тази декларация и нашите зрители могат свободно да намерят в интернет. Никъде няма, не се споменава официално признаване и според изказването на министър-председателя, никъде не се споменава официално признаване на македонски език. Значи да се нормализират отношенията 1999 година, тази клауза в договора беше просто вкарана, че декларацията се подписва на официалния език в Република Македония, който е македонския, и българския съгласно конституциите на двете държави. Защото иначе по този начин ние не я признаваме държавата Република Македония, т.е. нейната конституция. Значи това е така дипломатически език, няма никъде признаване на македонски език. За нас македонски език си остава български. Просто това беше, това беше наш компромис направен тогава. 99-та година. Да. Но в момента сме 2009-та година. Не е на власт Иван Костов. И Любчо Георгиевски. Не е на власт Любчо Георгиевски. В крайна сметка българските избиратели гласуваха за господин Борисов, за да води по-различна политика от тази на Костов. Щяха да гласуват за Костов, ако са съгласни с позицията на господин Костов. Не трябва ли да има някакво уточнение, когато става дума за тази декларация от страна на господин Бойко Борисов? Имайте предвид, че те първо предстоят да се развиват събитията, да видим как ще реагира българското правителство. В момента то е, така, е добронамерено и не вярвам, така, ако, мисля, че ако нещата вече опрат до така... Кое е всъщност официалният език? Официалният език който се разглежда от думите на господин Борисов, аз разбирам, че България разглежда като официален език за Македония. Според нейната конституция. Езика, който е определен според нейната конституция. Да. Кой е този език? Македонски език. Защото според македонската конституция... Това правилна език, позиция ли е на българския министър-председател? Не липсва ли едно уточнение тук? Кое? Според... Ми, че може би една година, 1944-та. Господин Колев, вие много добре знаете, че преди подписване на тази декларация 99-та година между тогавашния премиер на Македония Георгиевски и българския премиер Иван Костов, Македония и България... Извинявайте, че ви прекъсвам, имаме зрител на телефона. Добър ден, заповядайте. Добър ден, от София се обаждам. Здравейте, заповядайте. Чувате ли ме добре? Да, слушаме ви. Заповядайте. Благодаря да изключа. Аз се обаждам от София, както ви казах. По чисто служебен път, почти цялата 2000 година бях във Варненска Македония по работа. На 70 и няколко години съм. Това го казвам за по-така автентично на това, което ще ви кажа. Сега, така наречения македонски въпрос, няма в България средно грамотен човек, който да не го интересува, но мен ми направи поразяващо впечатление няколко факта, които ще ги споделя съвсем кратко с вас, да не отнема много време. Слушаме ви. Значи, като се започне от Струмица, се стигне до Охрид и след това Битоля, Гевгилей, това всичкото по служебен път с една фирма отговарях и съм го обиколил. Първо, ми направи впечатление в град Радовиш, дойде един възрастен човек и ми попита, може ли да му донеса от България с колата да му докарам един шпор на струя. Значи това е електрическа печка Рахове.